Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. ЦСКА някак си успя да прескочи състава на Славия след дуспи, след един инфарктен психотрилър, една нечовешка драма, в която, ако трябва да сме честни, изиграхме толкова ужасяващ матч, че ако човек в този момент направиха реклама на играта в футбол, той със сигурност би пожелал никога повече да не чува за този спорт. Но в крайна сметка е добре, когато нещата завършват добре, поне в турнир за купата на България, защото ние тежките проблеми, които си ги имаме, ще продължим да ги дисектираме и занапред, но все пак честит трети пореден финал за купата и да се надяваме, че ще успеем да запазим нашия трофей. Започваме нашата редовна рубрика Гласът на фена с Весо. Весо, какво можеш да кажеш за тази невероятна драма? Първо, честита победа на всички армейци, честит финал, да се надяваме, че ще го спечелиме и мисля, че всичко хубаво, което бих казал, е това. Просто единственото хубаво тази вечер е, че сме на финал. Всичко останало, което мога да кажа, е, че бяхме трагични, чисто футболно бяхме отвратителни, съдийството беше отвратително. Като цяло, за мен това, което видяхме тази вечер, не приличаше на футбол. Включително искам да кажа нещо малко така извън темата. Тази пародия, която направиха с тези студия, Иван Андрей и така нататък, това също е едно олицетворение на абсолютно всичко. Няма да навлизам в подробности, но единственото хубаво е, че сме на финал. Всичко друго беше пократително за мен и беше жалко и тъжно тази вечер. Хубавото е, че може да сме усмихнати в крайна сметка. Кристиане, както каза Весо, има ли за какво да се усмихнем след този матч? Ами според мен ЦСКА не бива да се усмихва на този матч. ЦСКА трябва да го е срам, защото в първия матч излязахме с два гола чиста преднина. Много слабо влязахме в този матч. Вкараха ни два много хубави гола отбора на Славия и накрая така отбора с кански мъки успя да продължи на финал с Дуспи и не знам, според мен нещо радикално трябва да се промени в този отбор, така по този начин не може да се продължава. Според мен ни отмениха абсолютно заслужен гол на Жорди Кайседо, влезе ли топката, не влезе ли вътре, едните повторения дават, че топката е влязала вътре, другите повторения дават, че топката не е влязала вътре. Не знам какво да кажа. Аз не знам вече на това ВАР български как може да му се вярва, но само и единствено, за пореден път го казвам, най-постоянният ни играч, най-добрият ни играч беше днеска Сектор Г и 18 номер от ЦСКА. Всички знаят кой е 18 номер в ЦСКА. Днеска Сектор Г и целият стадион, който бяхте на този матч, бяхте феноменални и вие подкрепахте през цялото време отбор. Аз искам само да допълня, Кристиан, освен гола на Кайседо, който беше и за мен чист гол, този опит за убийство срещу Баи, който на мен лично не ми е любимия футболист, да на момчето всъщност да е здрав, всичко да е наред с него. И това, което се случи с него, беше опит за убийство. Това си беше чиста дуспа, съдейството, мисля, че е показателно след тези грешки, в коя посока е свирал, дали е имало чужда намеса или нещо подобно, не е наша работа. Въпросът е, че ние видяхме това, което видяхме, но не мисля, че това оправдава играта на нашия отбор. Цялостно отбора беше трагичен и, както Кристиан каза, единствено браво и на Сектор Г. Просто показаха кои сме, показаха своята позиция, което аз адмирирам и подкрепям напълно. Напълно съм съгласен и с двама ви. Безспорно отбора получи уникална подкрепа с оглед на много-много слабата си игра. Ставайки дума за съдята, трябва все пак може би да отбележим факта, че поне на мен ми се видя, че той и спести потенциален червен картон на Юга, така че може би не трябва и толкова да се фокусираме върху арбитъра, когато ние наистина буквално 4 паса не можем да вържем. Ставайки дума за играта ни, Весо, можеш ли да се съгласиш, че поне според мен, Иван Минчев от състава на Славия брутално се гавърше с нашия център. Това момче разпределяше играта по начин, по който на мен ми се щеше в един момент да сляза на терена, да сваля фланелката на някой от нашите и да му я сложа на него. Защо просто по такъв начин изгазиха в средата? Ами Тео, за мен не е изненада. Ние гледаме ЦСКА всеки матч и това, което се случва, Джеферсон, Юга, Мухар,
Варела, Кери, знаем проблемите на всеки един от тях, знаем недостатъците им. Това не са футболисти, които трябва да представляват нашия клуб. Това не е една халфова линия, която трябва да бъде в нашия клуб. Иван Минчев е със сигурност добър футболист, днес показа невероятни неща и аз не се очудвам, че той се подигра на моменти с нас. По-скоро за мен въпрос е защо се стига до тук, защо ние нямаме футболисти, защо това са хората, които играят и защо нямат никаква алтернатива. Варела, който го чакахме с големи надежди и беше непрекъснато контузен, беше напълно трагичен, безличен днес. Юга, целият втори полусезон за мен е с наднормено тегло и е страшно неефективен. Мухар е на приливи и отливи и в крайна сметка е футболист, който дори не е част от нашия клуб. Той е под наем, доколкото разбрах, няма и да го откупуваме. Мисля, че това е едно от нещата, които трябва да променим драстично. Както има един лав, нали, футболен, кажи ми кои са ти халфове, за да ти кажа какъв ти отбора. Така ние трябва да започнем от халфовата линия, ако искаме изобщо да продължим да се бориме за нещо и като цяло да играеме за нещо. И това с Иван Минчев беше напълно логично. Аз смятам, че всеки средностатистически по-добър футболист в България може да надиграе тази халфова линия. Стига да има ден, стига да се чувства добре и комфортно, както беше с това момче днеска. Не ме изненадва. Ще се хвана за това, което каза за наднорменото тегло на Юга. Първото по време аз си мислих, че в миналия матч Юга като централен защитник повече започва да ми харесва, отколкото като вътрешен халф, защото той просто адски много изостава от единоборства, от спорни топки, от втори топки и по този начин ние губим изцяло центъра. Драги приятели, интересно ми е и вашето мнение относно този инфарктен матч и какво радикално според вас също трябва да се промени в този отбор. Ставайки дума за радикална промяна, Кристиане, ти как виждаш ситуацията? Ами аз виждам ситуацията много лесно. Първо, клуба като клуб като ЦСКА трябва да има старши треньор. Старши треньор име, старши треньор с опит и старши треньор, който да му се чува думата. Ако сега ще си позволя да кажа едно клише, без да ми се обиждат и двамата, ако господин Заможен иска ЦСКА да върви, най-после той трябва да остане без значение. Дали ще е Саша или Скрипник, Ангеловски или мистър Пардио, трябва най-после да остави един тренер да работи за година, година и половина, две. Да сядат, ето сега в медиите се писа, ще има среща днеска след мача ли, утре сутринта ли, да сядат. И Алан Пардио каза след интервюто си в мача, че той иска да продължи в ЦСКА и не му харесва това как изглежда отбора, да сядат и да говорят. Според мен в ЦСКА не се дават лоши пари за заплати, просто и Лъчо Танев им го казал мнение. ЦСКА не трябва да набляга над количеството, а ЦСКА трябва да набляга на качеството. Да седнат и ако този човек не може да намери футболисти за ЦСКА, не знам вече кой може да ги намери. Коне е господин Заможен да става и да хвърля бялата кърпа и да дава отбора на някой, който му се занимава. Това мисля, съвсем сериозно ви казвам. Нито той са жегна, нито са му виновни феновите тук, нито Стойчо Младенов му е виновен, а само той си е виновен. През седмица депозирал 30 милиона за стадиона. И хубаво да е, депозирал си ги, ми излезете, напишете в 5 реда в сайта. Армейци така, направихме да се чудим феновете. Вярно ли, не е вярно. Повече комуникация с нас искаме да има. Това искаме от тях. Повече комуникация, повече доверие. Това искаме да има. Как Левски го прави? Левски си пълне целия стадион, защото са в криза. ЦСКА не може да се напълне целия стадион. Що да не може? Искаме феновете малко, искаме да сме съпричастни към този отбор. И от една страна, добре, че дойде тая забрана за трансфери, събраха се там някакви парички, които и аз дадах, и аз помогнах на клуба с колкото мога, повече комуникация да има, повече ЦСКА-щина да има, Гриша Ганчев да излезе да говори, и някой друг, или Филип Филипов, ето сега се получиха две инициативи, Иван Торисов там с класната набала на стадиона, Юрген Матей, Алан Пардио, повече такива инициативи трябва да има. Всяка седмица, всеки месец, за да може червения фен да е коткан, повече българи трябва да има в ЦСКА. Няма лоши футболисти според мен в тази група. Стига с тези чужденци от втора и от трета дивизия. Драги приятели, виждате едно доста емоционално мнение. Интересно ми вие какво мислите относно радикалната промяна. Весло, ставайки дума за Алан Пардио, започна една по-сериозна дискусия относно неговото евентуално оставане. Ти би ли го оставил начело на ЦСКА?
но и също така смяташ ли, че той е прав в желанието си да има корена промяна в клуба? Ами, аз смятам, че Пардио е треньор, който може да помогне на ЦСКА. Със сигурност визията му за футбол и това, което той е виждал, врял, кипял, е нещо, което със сигурност ние не сме виждали и би било в огромна полза за ЦСКА. Но, както и Кристиан на мести теми, просто много неща трябва да се променят в нашия клуб, за да може дори Алан Пардио да си въведе идеите. Ние имаме нужда от трансферна политика, ние имаме нужда от футболисти, ние имаме нужда от комуникация и не само както той каза между нас и Гриша Ганчев, който и аз не знам остава ли, не остава ли. Нужно е просто целият клуб да се реформира под някаква форма, да се наложат някакви стандарти европейски, да се наложи един менталитет, който да е съвременен, европейски, да се наложи едно мислене, което да е в подкрепа на всичко. Не на един джоб или на шурбаджанащината, а просто така да се настроят нещата, че в крайна сметка Алан Пардио или Шесточ Младенов или който и да е, да може да изгражда отбор, да се знае какво следва, да се гонят цели, да се гонят идеи, идеологии, методики, а не просто да кретаме, не просто да се взимат разни футболисти на килограм, от тях половината да отпарат, да идват нови, да е един хаос, просто пълен хаос. Аз се надявам Пардио да остане, но повече се надявам на това в този клуб накрая да се избистри какво ще се случва и наистина пак ще повторя Кристиан, както каза, ако на Гриша Ганчев тези неща не са му понятни и не му се занимава, наистина по-добре да мислим за нещо ново, ако въобще е възможно, ако не тази мъка трябва да спре. Няма смисъл просто да сме по този начин и това да се случва в тази форма. И силно се надявам нещата да тръгнат в една друга посока, която ще е коренно различна от всичко, което видяхме последните години. Напълно съм съгласен с теб, Весо. Главното нещо е наистина да има един много ясен професионализъм, да има едно разделение, колкото и клиширано да звучи, на власти. Всеки да си знае какво прави, да има ясно дефинирани цели. Ние виждаме много-много хубави клипове, които се пускат в официалния ни YouTube канал, призовавам, който може да отиде да ги види. Работата, която се върши по тях, е много добра, но е важно за всички други процеси, наистина по някакъв начин ситуацията да бъде оправена, говорейки си дори за екипите, дано тези екипи на Макрон сега, които идват, да са много добри, защото днес седя и си говоря с едно момче, което даже участва в нашата рубрика, дойде си човека от Англия тук у нас, вика, как да си взема фланелка? Еми, как да си я вземе? Ти не мога да си я поръчаш. Те Адидас, сигурно за ЦСКА, единството, което знаете, ЦСКА Москва. Ако търсят ЦСКА София, трябва пишат в Google. Дълбоко ме съмнява, че те по някакъв начин знаят, че са били свързани с нас. Всички тези малки неща със сигурност могат да оправят ситуацията и по някакъв начин да смекчат видимото разделение между фенове и ръководство, защото в крайна сметка всички трябва да се обединим, както се бяхме обединили по време на изпълнението на ДУСПИ. Колкото и да е зле, ти знаеш, че в крайна сметка имаш една цел. Всички имаме целта този клуб да се развива, да бъде по-добре. И аз съм убеден, че Гриша Ганчев и ръководството могат да постигнат това. Наистина изисква се адски малко. Нека и двете страни да си подадем ръка, да се разберем и по някакъв начин заедно да се тръгне по този път на професионализъм. Но все пак, говорим си за играта в футбол, говорим си за купата на България. Ние се класирахме на финала, момчета, а вие кой искате да и бъде нашият противник? Кристиане? Абе, ще кажа Левски, ама ще видим какво ще стане. Утре големи драми пак ще има. Големи изпълнения ще има в хората в черно, дано да не е така, ама аз се пожелавам Левски. Весо? Аз съм си го казал, това си пожелавам Левски на финала и имам ясни доводи за себе си. Един от тях е титлата, когато спечелиха Лудогорец, имаха 15 човека на стадиона си на Хюве Фарма Арена. Аз не искам да ходя на финал, в който няма да има никой срещу нас. Крайна сметка футбол е за хората, футбол е за да се надпяваме, да се надиграваме. Аз искам Левски, искам пълен стадион, искам да ги биеме и наистина да се зарадваме. Смятам, че и тогава ще изпитаме най-истинска емоция. И се надявам, че пожелавам им утре да стане хубав матч, няма да ги гледам, не ме интересуват. Нека да дойдат сините, да си направим един празник, в който накрая ще изпитаме една истинска емоция, една хубава купа ще дигнем, а не просто да отбиваме номер.
най-накрая нещо хубаво и ние да направим и да видим. И се надявам, че тази игра от днеска няма да е на финал. Просто ето, това е единственото, което ме плаши. Но ако се вземат правилните мерки, мисля, че може да си направим един невероятен празник срещу отбора от онзи прословут крайен квартал. Ето, това е един страхотен апел. Наистина да се надяваме, че играта от днес повече няма да я видим до края, не просто до края на сезона, в близките няколко години, защото това наистина беше страхотна мъка. Ще се присъединя и към двама ви. Аз също смятам, че един празник за футбола ще бъде, ако се изправим срещу вечния противник, тъй като наистина е добре стадиона да е пълен, да има фенове от двата отбора. Това вдига адреналиния и такива мачове се помнят. А вие, драги приятели, кой искате да бъде нашия противник на финала, с удоволствие ще прочетем долу в коментарите, както и естествено коментар по всички теми, които обсъдихме по-долу. С това нашето видео приключва, драмата приключи, мъката приключи, един-два валидола, нещо 2-3 ръки за успокоение. Пък ако ви е харесало това видео също така, не забравяйте да ударите един палец нагоре, а също така и да се абонирате за нашия канал. Настъпват светли празници. Бих искал да пожелая на всеки един от вас приятно изкарване. Момчета, и на вас приятно изкарване на великденските празници. На вас, драги приятели, също. Дано посрещнете тези празници в топъл семеен уют. И от следващата седмица футбола се завръща първо с матч с Лудогорец, след това и с подготовка за финала за Купата на България. Благодарим ви, довиждане!